Става дума за това да дариш коса. Да дариш косата си, за да бъде направена перука за онкоболен, което е благородство без съмнение. Все повече хора стават част от кампанията, която облегчава страданията на хората с тежката диагноза. Следващата история е на 4 деца, решили да отрежат косите си в името на доброто. За тяхната мисия разказват Александра Кръстева и оператора Дамян Гюров. Няма нищо общо между Нери, Хриси, Мартин и Снежанка. Освен едно – детската доброта. Всяко едно от тези 4 деца е подарило част от себе си на непознат. Безрезервно и с чисто сърце. По-детски. Хриси е на 8. Преди около 6 месеца разбрах, че мога да си дара косата. Как разбра? Понеже мама и тати ми казваха, че мога да издеря косата, за да направя нещо добро. И помислих си, че това ще е много хубаво и реших да си я дара. Беше много щастлива. Фризьорката направи една много голяма опарка. Пострих косата. Косата й беше под кръста. Стигаше много дълга. Тя мечтаеше да има дълга коса като на Рапунцел. Отидохме още на следващия ден след нашето предложение. Тя нямаше търпение. Отидохме и пострига следващия момент, който тя остана без коса на вратлето, изметне, чувствам се вълшебно. В момента, в който изпратихме косата и беше получена от отсрещната страна, с комплект снимки преди и след, това беше публикувано веднага в социалната медия. И отзвука беше просто наистина невероятен. А ти как се чувстваш след като знаеш, че си помогнала на някого? Много добре и съм много щастлива. Това е едно хубаво чувство и няма по-хубаво от него. Само човек, погледнал болестта в очите, знае какво значи да получиш добро. Тъй като тя има невероятно хубава, гъста и здрава коса. И когато последния път я постригах по-драстично и си тръгнахме от фризьора, нали си казах какво направих и защо нали не събрахме косата, ами я изфърлихме. И тогава нали реших следващия път, който порасне, да я дарим. При когото и да отиде, ще усмихне и ще направи едно детенце или една млада жена или по-възрастна жена щастлива, въпреки заболяване, тя ще се усмихва и ще има самочувствие. За госпожичката има благотворителна кампания, която тече вече пета година. През тези 5 години аз съм видяла страшно добро от много хора. И продължавам да срещам добро. И доброто просто е заразно. Когато ти получаваш, трябва да правиш също добро. На пръв поглед Нери е съвсем обикновено 14-годишно момиче. Зад плахата и усмивка обаче се крие голямо сърце. Исках да даря косата си, тъй като беше много тежка. Исках да помогна на някаква нужда. Не се замисли за миг да го направиш? Не, защото моята расте бързо и бих я дарила пак, ако порасте толкова бързо. Да. До къде ти беше дълга коса? До кръста. Тя е дете, което е съпричастно, въпреки наличие на така крехка възраст в момента. Добро дете, аз съм ви показала и другата страна на живота и може би оттам е дошло това нейно мислене. Много е важен пример и децата да знаят, че има много тежки съдби и трябва винаги да сме съпричастни и да правим добри дела. Ако можеш да промениш нещо в света, какво би било? Бих искала хората да бъдат по-добри. Няма нищо необикновено в Мартин. Или поне така смята самият той. Преди 2-3 години, ако не се лъжа, чух две съученички да си говорят, че ще дарят коса. Аз за тогава ходих общо взето така, както съм в момента. И реших да си пусна коса. Първият човек, който разбра за това, че си пускам коса, беше баща ми. И казах, тъй като вече приличах на дамаджана в главата, както той му приличи тогава,
ми каза да се пострижа. Аз отказах без да му казвам защо. И две или три седмици след това пак каза отново да се пострижа. И аз всъщност казах, че ще я дарявам. Тогава просто нямаше какво да кажа. Каза, че е с мен в каузата ми и от тогава си я пускам. Когато обясниш защо го правиш, каква е реакцията отсреща? Аз рядко обяснявах. По принцип не съм имал нуждата, не съм почувствал нуждата да обясня защо. Момента, в който отряза косата, как се почувства? Стана ми доста по-леко. И на душата, и на главата. Просто да знам, че вече съм завършил каузата си. И в този момент осъзнах, че същевременно е минало много време. И някакси ми стана мило през цялото време, което съм минал тогава, че и косата ми е минало през същото, което и аз някакси. Беше много странно. Би ли направил друг жест подобен? Естествено. Защо? Защото да правиш, да правя добро лично на мен ми е приятно. Когато видя чуждо щастие и радост, се радвам и аз.